Мама ми. Мама ми. Мама ми. Да. Мама ми. Хайде де. Пинес. Мама ми. После? Тука хайде кака гае. Мама юса. Кака денме. Аяреш. Аябък. И баби. Айтето. Браво! Друга песен знаеш ли? Друга песен знаеш ли? За мила моя мамо. Пива моя мамо, ака и вика, кака мама, кака те питам. А за зеленчуците знаеш ли? Не, така малко пея. Да, извинявай. Елен тути като не, а пата, а и да не. Елен тути като не, а пата, а и да пук. Елка, те бамакота. Те бамакота. Ами знаеш ли за... Бамакота. А знаеш ли коя? Здравей какъв? Ден. Ата вита. Ади тубай мен. На. Браво! Тае. Аз съм малко. Патенте. Корне. Аз малко. Котенте. Корне. Ава. Паварет. Бау. Бау. Ами за кокошката. Не. Ами за... Ако патенте. Не. Ава. Пава. Няма мако. Не. Ами знаеш ли песента за таралещето? За хей, бодливко, хей, бодливко. Еги. Не пити. Ади тубай мен. На. Ох, чакай. Байко, ди тук. Аха, ната, еле тук. Адиде, упкай, Хрупкай. Не. Искам видео. Искам видео. Добре. Кажи чао.